Говори, бай, брадър! Няма пропусна! Давай с плюща! Бай, брадър! Ела, влез, красавица, седни. Посветил съм ти един невероятен сюнет. Абсолютно искрено и лично, без да е платонично, а съвсем еротично. Мазно се кърпичнах, прегръдката ти героична. Захъпи ме неприлично, с зъбки демонични, разтреси ме вулканично и потани в мене идеалично. Ти си скептичен, че аз съм различен, но съм толкова магнетичен, козметичен и клиничен, че ще дойде с мен на другия бряг. Жалко. Баш на финала римата не стана. Но това, което казах, ще стане, нали? Е, отиваме ли? Къде? Е, как къде? На другия бряг, дарлинг. Ама, Евгений, на твоя друг бряг или на моя? Глупавичката ми актриса, Миришиш на куркума, ама направо ми се иска да те рускам. Ало, мармоте, Евгений, аз чеби, не тали изгоних бе, пипирудо, да не е странно, 2 февруари, че пак се намърдало панелката ми бе, бройлер. В тази къща, бай, брадър, аз съм истинският петел. А това е моята мекокошиня на кокалца. Не ми харесват намиците, Евгений. Ма какви намици, ма? Актрисо, какви намици? Ела да пипнеш колко съм твърд. Аз съм най-твърдият човек в тая къща. Спри се бе! Ауф! Да не чи пригрял мозъка от този язовец върху главата, че! Той е зип барака, бе! А не пип-шоу! Да са пипа, че! Джуниори! Аз само един път го пригърнах, бай брадър, и един път го целунах. И защото съм добър, му позволих да ми бръкне с език в ухото, а той ми разваля реномето на мъжкар. Какъв мъжкар, бе? Не ми се прави на Лили Иванова. Ти си малко плюшено мече, на което аз ще му изтърбуша до напрена от прегръдки. Това е за теб, дарлинг. Евгений, по-далеч от мен, да не ти навред тоя букет обратно знаеш къде. Обещаваш ли? Ах ти, палавнице. Сурва, до година, пак два мина, а в теб ще мина. Стига. Кво се на кукушинила, като разгорен лабрадор, ма, графиньо? Как ще пусти фантък актьорчето, като не е яло от една седмица, ма, амбряш? Еми аз за това искам да нахраня, а тя се дърпа, красавицата ми, тя с тази небола брадичка, как боска брадата на моята кончета вурст. Евгений, ако ти шибна един, ще те пратя чак в Лондон. Уха, шибни го да му избега пикине за очиквата на той какаду. Не съм конфликт на личност, бай брадър. Аз искам хората да ме възприемат като добър човек, актьор. Плейбой, вип-звезда, умен, красив, да. Забавен. Актриса си. И какво беше той още забавен. Само един момент. Тук имам някъде списък с нещата, които... Ето, за това ще ти се качват на главата. Ела да ти покажа как... Евгений, искаш ли аз да ти се кърча на главата? Ай, спри себе, Корджело, че почваш много ма дразниш. Ще сляза и тъй ще ти завърта медаличи. Около сурата, че и до кесата на Етрополе няма да познай. Стига пътима, бай, брадър! Какво се правиш на цола Драгойчева? Аз съм най-големия мъж, ма няма. Няма по-голям мъж от мене. Можем да поспорим. Скапаната ти съборете. Какво да спорим? Ей, значи ще сля и ще отпоря мармота, чест чекам. Видна да ми изчезваш от панелката, че ще пратя майката на жълтата обиена фулива да то ухапи. Ама преди туи, за да разбира кой от вас ще имажа и кой жената, ви пускам блуз. Блуз? Почти. Стига.
Не, чакай, не може да си. Абе, махни си от тук, бе, мъкна, бе, мъкна, стиг, бе, човек.